преподавачки, заразени с COVID-19 в детска градина в София. Ще потърсим най-вероятно на тези хора дисциплинарна отговорност, особено на единия служител, който е било ясно, че има изявени симптоми и не се е тествал. Те имат право на избор. Разбира се, най-безопасна е домашната среда. Новата учебна година започва присъствено и ще протече непредвидимо заради коронавируса. Преди първия учебен ден тече трескава подготовка в училищата. Родители протестираха срещу задължителното носене на маски. Шведска и френска лаборатория потвърдиха, че Алексей Навални е отровен с новичок, съобщи германското правителство. По света и у нас 18 започва добър вечер. Сигнал до БНТ се твърди, че три готвачки от 88-ма детска градина в столичния квартал Дружба са имали изявени симптоми на коронавирус, но не са се тествали и са продължили да ходят на работа. Днес вече целият персонал е изследван. Резултатите се очакват утре. Заместник-кметът по образование на столичната община Тодор Чобанов потвърди за случая и каза, че ще се потърси дисциплинарна отговорност на виновните. От столично Турези потвърдиха, че има три положителни проби в детската градина, но отрекоха, че заразените са ходили на работа с симптоми. Те сега са под карантина. Директорката на детската градина също отрича готвачките да са имали изявени симптоми. Включваме Карина Караниотова с подробностите. Кари, каква информация събра по случая? Здравейте, намирам се в двора на 88-ма детска градина Детски рай в Дружба. Да, наистина, първоначалната версия е, че три от служителките тук в кухненския бокс са идвали с изявени симптоми и не са се тествали на време. Тази версия коментира днес по обяд и заместник кмета на София Тодор Чобанов, като определи поведението като безотговорно. Чуйте какво каза той още. Ще потърсим най-вероятно на тези хора дисциплинарна отговорност, особено на единия служител, който е било ясно, че има изявени симптоми и не се е тествал. Това дълбоко ни обезпокоява. Апелираме към морала и съвестта на всички. Нека човек, ако не се чувства добре и видимо е с проблем, да не чака да се влоши неговото състояние, да потърси бързо тестване и лекарска помощ. Препоръчали сме на всички родители да тестват децата. Ние ще тестваме, вече тестваме в момента целия персонал. Искрено се надяваме да не е тръгнала заразата, защото това е една споделена отговорност между всички в детското заведение и няма да толерираме безотговорно поведение. Версията на регионалната здравна инспекция обаче е друга. По молба на БНТ от столичната здравна инспекция извършиха проверка по случая. От изпратения имейл стана ясно, че на 8 септември там е получена информация за работник в кухненския блок на детското заведение, който е поставен под карантина, защото е бил контактен с болен в неговото семейство. Още на другия ден служителката е тествана с PCR, като на 10-ти тестът е положителен. След това се тестват още 4 служители, като 2 от тях също са с положителен тест за коронавирус. Обаче от РЗИ са категорични, че нито един от тримата не е имал въобще изявени клинични симптоми на болестта. Днес вече се изследва почти целият персонал. Утре се очаква да излязат резултатите. Детската градина продължава да функционира. Децата са тук на двора. Затворен е само кухня бокс, извършена и дезинфекция, а храна тук се достава на децата от близко друго детско заведение. Директорката Мария Йорданова също е категорична, че служителите не са имали симптоми и тестването за вируса е било абсолютно навременно. Вижте. Ние уведомихме родителите, защото те имат право да бъдат информирани за това и чрез сайта на детската градина, чрез електронните дневници, чрез фейсбук групите на родителите, така че те бяха информирани за това. Те имат право на избор. Разбира се, най-безопасна е домашната среда.
А всички родители, които срещнахме тук на входа на детска градина Детски рай, които взимаха децата си, казаха пред нашата камера, че не се притесняват и ще продължават да ги пускат на градина. Благодаря ти, Кари, за включването. Сега към актуалните данни за разпространението на коронавируса в страната. 27 са положителните проби за последното денонощие при направени 924 PCR теста. Това прави 2,9% заразени от всички тествани. Според данните на единия информационен портал, от началото на епидемията случаите на COVID-19 до сега стават 17 918. В болница са настанени 740 пациенти, излекуваните са с 9 повече за денонощието. Битката с болестта са загубили още 3 души. За първи път новата учебна година започва под заплаха от COVID-19. В училищата подготовката преди първия учебен ден е трескава. Близо 59 000 деца ще са в първи клас тази година. Заради ситуацията с коронавируса, годината ще протече в условията на непредвидимост, съобщи просветният министър. Очаква се около 300 деца да изберат да се обучават електронно вкъщи. Родители протестираха в някои градове на страната срещу задължителното носене на маски в училище. Как се подготвяха днес училищата, какви мерки ще се вземат и как ще се организират тържествата утре? Сега включваме Илияна Димитрова с подробностите. Илияна, здравей! Здравейте! Последни приготовления за първия учебен ден. Утре на тържествата ще са само учениците от 1, 5 и 8 клас, за да няма голямо струпване на деца. Другите класове пък ще влизат по специален график за часа на класа, където ще им разясняват мерките за сигурност. Днес директорите на училища за последно се обърнаха към родителите с молба да не пускат болни деца на училище. Вижте още! Столичното 125-то училище е едно от големите с около 1500 ученици. Утре тържеството ще бъде кратко и само за 1, 5 и 8 клас. Родители на 1 клас са помолени да бъдат само по един човек в двора. В сградата на училището родители няма да се допускат, ще посрещнат децата само от тяхните учители. Ще спазваме всички мерки, но искам преди всичко децата да се чувстват спокойни, да се чувстват добре, да знаят, че са защитени. Другите ученици тук изобщо няма да идват на първия учебен ден. Ние ще се опитаме да излъчваме нашето тържество онлайн в нашата Facebook страница и на нашия YouTube канал, и те ще наблюдават тържеството от своите домове. Като голямо училище тук са взети много мерки. Ще има стикери за спазване на дистанция, всеки клас ще е в своя отделна стая, родителите са помолени да приготвят закуска и обяд, за да не ходят децата в стола. И най-важното – да не водят болни децата в училище. При най-малкото съмнение за някакъв симптом, то задължително детето да си остане вкъщи, да се свържат с личния лекар. В училищния стол на Варненското училище Найден Геров, който не работи, пък са обособени 3 помещения за изолация на учениците с симптоми. Част от работата ни, разбира се, когато имаме възможност, ще е да оставаме с ученици, при които е открита симптоматика. Ако преподаватели в училището се заразят с коронавируса, часовете им ще поемат техни колеги. В същото време са създадени вече виртуалните класни стаи и учениците ще могат, ако се наложи да излязат в карантина, да се провеждат занятията. Днес директори коментираха притесненията си училищата да преподават и на деца, избрали да учат в самостоятелна форма електронно от вкъщи и да провеждат хибридно обучение. Няма как да бъде осъществено. Не може учителя да преподава на 20 деца в класа, да има контакт с тях и в същото време да контактува и с други, да речем 5, които се намират в тяхните домове. Заявления се подават в момента, като според министър Красимир Вълчев по първоначална информация тези ученици били около 200-300. Няма как учителя да осъществява ефективно двупосочно взаимодействие в две среди, в реалната класна стая и в електронна среда. Той ще продължи да се преподава на учениците в часа. Децата, избрали тази особена дневна форма, ще могат да се включат в училища, центрове за дистанционно обучение като вид компенсаторна мярка. Тези деца ще имат и право на консултация с преподаватели от своето училище, като учителите ще получават по 15 лева на час за допълнителната си работа.
Днес просветният министър отрече, появила се информация, че от 1 октомври учениците ще се върнат отново на дистанционно обучение. Той каза, че това е неразбиране, дошло от някоя родителска среща, а идеята е тази година обучението да става присъствено. Това е от мен. Да, благодаря и на теб за включването. В навечерието на първия учебен ден родители и учители излязоха на национален протест срещу носенето на маски в училищата и обособените изолатори при симптоми на COVID-19. По настояване на протестиращите до края на деня се очаква комисия с експерти от Министерството на здравеопазването и Министерството на образованието да решат задължителни или препоръчителни остават маските в училищата. Родители в София, които са против носенето на маски през новата учебна година, протестираха пред Просветното министерство. Техният призив беше не на маските и изолаторите в училище. Децата, колкото и да ги обичам, колкото и ги защитавам, те в отношенията са си жестоки едни към други. Едно дете, посетило веднъж изолатора, може да бъде нарочено от целия клас и обект на подигравки дълго време. Протестът в Бургас започна от сградата на регионалното управление по образование. Освен родители, част от които бяха с децата си, в протеста участваха и учители, които също не са съгласни с мерките. Според тях най-големият проблем ще е при уроците по четене. То не му се разбира и когато няма маска, камо ли с маска, като я сложиш. То е страшна работата. То въобще това са някакви безумия, дето ги правят. От своя страна, министърът на образованието заяви, че у нас са въведени едни от най-либералните режими в сравнение с останалите страни. Все пак децата ще носят маски по-малко 10% от времето, по-малко от половин час дневно. В общия случай препоръчваме да ни прекарват много време в общите помещения и най-вече в коридорите. Недоволни се събраха и в Благоевград. Там предстои да бъде направена анкета във всички училища дали родителите одобряват носенето на маски. 46 000 деца в София са обхванати в детските градини и ясли. За други близо 8 000 обаче няма места. Затова родители се събраха на протест пред столичната община, още за исканията на родителите и предложенията на общината Милена Кирова на живо. Здравейте и от мен. Проблема с недостига в детските градини и яслите в София стои на дневен ред от години. Ето защо всички тези родители се събират на своя пореден протест. Казват, че искат ясен план график за изграждането на детски градини и ясли, чисто нови в столицата, и посочват техния основен проблем, а именно ако семейството има две деца и двете не са приети в градина или в ясла, то това ще натовари изключително много бюджета на родителите, като те са изчислили, че става въпрос за 10-15 хиляди лева на година. Вижте още. Лотарията, чрез която се разпределят местата в яслите, все още не е справедлив начин за разпределение на публичен ресурс. Всички плащаме еднакви данъци и при равни други условия не е честно едно дете да бъде изтеглено на жребия, а друго да не бъде изтеглено. Защото изтегленото дете ще плаща 60 лева месечно, а на изтегленото ще плаща 7-800 хиляда лева такса за частна ясла или заплата на детегледачка ще плащат неговите родители или майката ще стои без работа. От столичната община посочиха, че непрекъснато продължават да строят нови детски градини и ясли, както и да разширяват и реконструират вече съществуващи, като през това лято се е работило по 14 обекта, а в момента се подготвят нови 16 проекта. Заместник-кмета по образование на столична община посочи още, че от следващата година ще има и финансова компенсация за семействата, чието деца не са приети. Вижте още. Хубавото е, че родителите ще има право средствата да избере къде да отидат. Тоест това няма да се средства само за детска градина или ясла, а за всички останали форми за обхващане в образователен процес на деца на 3 и повече години. Нашата цел е системата на детските заведения, която в момента има над 46 000 деца. Това е огромен брой деца при сравнение с от порядъка на 32 000 преди 15 на години. Така че ние правим всичко възможно да обхванем и да предложим на повече деца. При инвестирането на тези 65 милиона, които са на лице, вече са осигурени в 3 годишен план. За децата в градинска възраст ще осигурим за всички тях места.
На този фон от общината отчитат още, че средната посещаемост на детските заведения е едва около 30-34%. Милена Кирова за протеста на родители, чието деца не са приети в детска градина. Изписаха от болницата 10-годишното дете, което беше ударено от ток при игра във Великотърновското село Миндия. Инцидентът е станал в петък вечерта в центъра на селото. Момчето беше прието в болница с изгаряния по ръцете и гърдите, но в стабилно състояние. Как се стигна до инцидента и кой носи отговорност за опасното съоръжение, вижте в следващия репортаж. 10-годишният Христомир играел баскетбол с приятели. Кошът от години е закачен върху мантинела, а над него има улична лампа. Детето неволно хванало с едната си ръка основата на баскетболния кош, а с тялото си се опряло на оградата на детска площадка и било ударено от тока. Момчето незабавно е откарано в болницата в Горна Оряховица. Има изгаряния по ръчичките и около градната област, където се е допрял до мрежата. Около 9 часа ни звъннаха да слезем, нали, че го е ударил ток. Жителите на село Минтя са в шок от случилото се, защото от години това е любимо място за игра на децата. Ами сега през лятото се събират. Да. Предполагам, че е от немърливост, нали, това, което се е случило. Постоянно там играят, цяло село там се събират. До момента никой не е предполагал, че баскетболния кош крие опасност. За мен не е регламентирано, след като има такъв инцидент. Макар че в продължение на доста години тия тела осветителни не са имали никакъв дефект. Не съм подавал сигнал, като съм мислял, че всичко това е нормално. Някакъв дефект може би е възникнал в нея, но като съоръжение ви го виждате. Трябва тук да се освети на стълб, да се поставят тези осветителни тела. Очаква се да започнат проверки за изправността на всички осветителни тела, които са в близост до детски площадки и училища на територията на община Велико Търново. Държавата предлага за до година прагът на бедност у нас да е 369 лева, като ръстът е 6 лева спрямо тази година. Това стане ясно по време на днешното заседание на Националния съвет за тристранно сътрудничество. По данни на Евростат, през 2019 година с доходи под линията на бедност са били над 1 милион и 300 хиляди българи или 18,6% от населението. И още от заседанието на тристранката, работодатели и синдикати настояват да се удължи мярката 60-40 и след 1 октомври. Социалният министър Деница Сачева отчете, че мярката е довела до изсветляване на икономиката и запазване на заетостта. До момента по тази мярка са изплатени над 185 милиона лева, като най-много средства са отишли в секторите преработваща промишленост, търговия и ремонт на автомобили и мотоциклети, хотелиерство и ресторантьорство. Апелативният съд във Варна отмени оправдателната присъда на окръжния и наложи 4-годишна ефективна присъда за изнудване на Веселин Марешки. Той ще трябва да плати и глоба от 8 000 лева. По същото дело е осъдена и бизнес дамата Красимира Колева на 3 години и 6 месеца затвор и глоба от 6 000 лева. Двамата са признати за виновни, че в продължение на месец през 2014 година са изнудвали собственика на пицария във Варна, като са искали да плаща всеки месец по 10 000 лева заради даден заем от 65 000 лева. Присъдата може да бъде обжалвана пред Върховния касационен съд. 4 млади гражданки на Израел са били задържани във Варна за контрабанда на наркотици в големи размери. Те са се опитали да внесат у нас голямо количество от опойващата трева кхат. Според държавното обвинение, цената на наркотика е около 3 милиона лева. В момента жените са задържани за 72 часа. Четирите жени са пристигнали у нас като част от организирана туристическа група. Кацнали са на летище Варна на 9 септември преди обяд. С полет от Тел Авив и е трябвало да отпътуват на 11. Имали са чекирани 5 куфара, но са напуснали летището само с ръчния си багаж, като оставили куфарите на багажната лента. При проверката е установено, че в багажа има 93 кг от растението хат с действие сходно на амфетамините. Наказанието за такава контрабанда е лишаване от свобода от 10 до 15 години затвор и с глоба от 100 000 до 200 000 лева.
Окръжният съд в Бургас остави в ареста другирания шофьор, който предизвика катастрофата с 12 коли в Айтос. Той е обвинен в причиняване на смърт по непредпазливост на 28-годишна жена, както и за нанасяне на средни телесни повреди на други трима души. Оказва се, че още на място при проверката на документите на водача, униформени открили в портфейла му плик с прахообразно вещество. Освен това, мъжът има множество нарушения на закона за движение по пътищата, както и 4 присъди, за които е реабилитиран. Днес в съдебната зала Иванов влезе с двама защитници. Ако бъде признат за виновен, водачът на тира може да получи присъда между 5 и 20 години затвор, както и парична глоба. Русия отпуска на Беларус заем от 1,5 милиарда долара, стана ясно на днешните разговори на президентите на двете страни в Сочи. Домакинът Владимир Путин подчерта, че народът на Беларус трябва да разреши без външна помощ сегашната криза около оспорваните президентски избори. Руският лидер определи предложението на Лукашенко за конституционна реформа като логично и навременно. Двустранното сътрудничество в областта на отбраната ще продължи, заяви домакинът, и призова госта си да положи усилия за подобряване на търговските отношения. В телефонен разговор президентите на Русия и Франция са се съгласили за необходимостта от мирно решение на беларуската криза, съобщава Кремъл. Владимир Путин е отхвърлил като безпочвени обвиненията към Русия по случая Навални и обявил, че Москва ще поиска резултатите от медицинските тестове на опозиционера. Руският опозиционен лидер Алексей Навални се подобрява. Той вече може да напуска леглото и не се нуждае от изкуствено обдишване, съобщава клиниката Шарите в Берлин. Там той се лекува след предполагаемо отравяне с новичок, което днес потвърдиха и френска и шведска лаборатория. Парамедиците, които са поели Навални след припадъка му в Омск, не са открили висока кръвна захар и метаболитно разстройство, както твърдеше местната болница. Това съобщават 5 медицински източника пред Reuters. Руският външен министър Лавров отмени планирано посещение в Германия поради промяна в графика на германския му колега. Лавров заяви, че Западът използва случая Навални като претекст за допълнителни санкции срещу Русия. Междувременно стана ясно, че управляващата партия Един на Русия печели убедително местните избори в Руската федерация, но привържениците на Навални отбелязват пробиви в градските съвети в Сибир, включително в Омск. Пекин остава в търговска война с Вашингтон. До часове трябва да стане ясна съдбата на китайската компания TikTok, за която се търси купувач на американския дял. Доналд Тръмп настоява китайските собственици да продадат TikTok, а ако това не стане факт, приложението ще бъде забранено в Съединените щати. Кратко видео на музикален фон. Така можем да обобщим концепцията на TikTok. Приложението скоростно набра популярност по целия свят, включително и в България. Има над 500 милиона потребители, а само в Съединените щати. Те са над 100 милиона. Именно там обаче е възможно още утре да стане забранено. Причината – нареждане на американския президент Доналд Тръмп. Той настоя американския дял от бизнеса на TikTok да бъде продаден на американска компания. Според него, китайската компания неправомерно събира лични данни на своите потребители и ги предава на китайските власти. Ако продажбата не стане факт до утре, приложението ще бъде забранено, както вече е в Хонконг и Индия. Сделката за TikTok е в ход. Ще видим какво ще стане. Или ще бъде забранен тук, или ще продадат американския си дял. Двама бяха основните купувачи – Microsoft на Бил Гейтс и Oracle, собственост на поддръжници на Доналд Тръмп. Преди часове от Microsoft съобщиха, че китайската ByteDance, чиято собственост е TikTok, е отхвърлила офертата им. Така потенциален купувач стана Oracle. Пекин е на мнение, че подобно на Huawei и други китайски технологични компании, TikTok е поредната жертва на търговската война с Вашингтон. И темата сигурност е само параван за преследването на икономически интереси. Това, което се случи с TikTok в Съединените щати, е типичен пример за правителствен натиск. От една страна американски политици говорят за справедливост, равенство, за безопасна среда, включително онлайн. От друга, без да предоставят каквито и да е доказателства, обвиняват някого, че е заплаха за националната сигурност. Все още няма потвърждение от страна на TikTok за бъдещето на компанията, както и дали ще запази дейността си отвъд океана.
Европейският музикален фестивал с жест към своята публика. Всеки един от основните концерти в програмата ще звучи по два пъти, а музикантите от своя страна са приели да свирят в два концерта срещу един хонорар. Началото е утре с концерт, посветен на творчеството на Шопен, който ще изпълни пианистът Людмил Ангелов. Следват гостувания на виртуозния цигулар Шломс Минц, както и фадо-концерт на Рикардо Рибейро. Фестивалът ще продължи до 24 ноември. И от мен приятна вечер и довиждане.